с дълго подаване да намери и мери. Там добре се прибори Веско Пенев и сега Киркар тръгва напред по лявото крило. Добър ред на Киркар, доста напредна, преминава през бранител, пробва сега центриране и това ще бъде прах свободен удар. Нарушение срещу Киркар, много добър пробив, много добър пробив по лявото крило на Салим Киркар през позащита на Берое, без преминава с нарушение. Бързо изпълнение обаче сега, 10-ти номер, това е Вручина, ако не се лъжа хърватски играч. Без верен зад гърба на Игнат Дешлиев и стрелява през защитници, пробва да изведе Самирия зад отбраната на македонците, не успя. Сега разсяга наляво, където е Веско Пенев. Веско Пенев поема, да видим центриране на Веско Пенев по земя, Киркар пропуска, Самирия Яс връща назад към Георги Костадинов, шут на Костадинов от границата на наказателното поле, може би там някъде, ако не се лъжа. Самирия Яс. Диагонален пас на Самира Яс в наказателното поле. Венци Христов поема шут на Венци Христов в града. Да видим дали ще има там добавка от Стефан Спиговски. Да, но прекалено слабо права в ръцете на вратаря Вили. Наказателното си поле, очаквайки центрирането на Стефан Спиговски. Ето го и него. Там над всички Иво Иванов, много удърят му. Не намери очертания. Отиграване на Илия Муни на Меди сега поема. Играе с Стефан Спиговски. Малко неточен му бе паса. Шут от дистанция сега на един номер 11. Това е Демиги Меги. Потъча е хвърлен, където е Жуниор Мунин не срещу него. Много добра отиграване на Мунин. Спиговски сега намира Салим Киркар. Шут на Киркар. Много хубав шут на Киркар по земя. В първи момент другим се стоги сега зад гърба на беройската отбрана. Вручина овладява с него, слуша себе си Игнат Дешлиев. Преминава през Дешлиев. Вручина връща към Жуниор, който бе абсолютно сам в наказателното поле на Игнат Дешлиев. Не се намеси много добре. Хубаво двойно подаване. Зад гърба на отбраната е изведен 21-ви номер Селмани. Прехвърли съвсем леко топка към Цуцули. Сега Положани пробва да намери Вручина, прави го Игнат Дешлиев срещу него. Върната топка към играч с номер 6 Цуцули. Сега центрирана бе топката в наказателното поле. Там Жуниор се засуети за секунда и веднага Салим Киркар разминира подаване с Георги Костадинов и Иво Иванов сега. Костадинов отново. Тогава Захиров поема по дясното крило, играе с Мунин. Мунин продължава да владее. Извежда Атанас Захиров, центриране на Захиров, самоотвержен шпагат на играч за атака на македонците, но половината на Беро, успяха да се справят беройци обаче. Жоро Динков сега намира Атанас Захиров, той с едно към на Станислав Костов. Костов извежда Атанас Захиров, нямаше засада тук. Атанас Захиров пробва да премине вратарят.